Много често чувам репликата "нямам време да се грижа за себе си" или пък "докато детето спи, аз гледам да готвя, да изчистя и да свърша домакинските задължения". Днес ще ви издам моят хак и как като работеща майка успявам да свърша всичко в деня. Грижа за 2 деца, домакински задължения и работа. На първо място задължително от вечерта правя списък с задачи. Ако нещо го нямам в задачите, то просто няма как да се случи. Графикът ми е много стриктен. Грижа се за домакинските дейности, докато Мишо е буден, т.е. включвам го в тях. Заедно пускаме пералня, прахосмокачка, сгъваме дрехи и зареждаме миялната. Готвенето обаче с едногодишно е истинско предизвикателство. И за да си гарантирам разнообразие и комфорт за неговата храна, се доверявам на детска кухня юначе. Чудесно е, когато някой готви вместо теб, а това означава и по-малко съдове за миене. А времето, в което той спи, отделям за себе си или за работа.